За жителите на градчето и всички пътуващи по главния път Бяла Попово, срутилата се подпорна стена създава голямо неудобство. Причината – движението в участъка е ограничено в едната пътна лента и е предпоставка за инциденти. Опасно е, който не спазва правилата за движение. Който ги спазва, там мисля, че има знаци, няма опасност. Но ако има нахални водачи, опасността е за всеки. Какво може да направим ни? Нищо. Чакаме да се оправи. Имате ли надежда, че скоро ще направи? Да, надявам се, че ще стане. Но някакви спънки има, може би, бюрократична гледна точка. Освен опасността от пътни инциденти, има и реален риск пропадналият участък да се стовари върху канализационния колектор и да доведе до екокатастрофа. Причината – отпадните води могат да се излеят в река Беленска. От агенция Пътна инфраструктура обаче успокоиха, че ремонт все пак ще има. До сега той се бавеше заради обжалвания на кандидатите по обществената поръчка. Близо 500 000 лева ще бъдат необходими за възстановяването на пропадналия участък и асфалтирането на пътя. По договор, ремонтът, който ще извърши Софийска фирма, ще трябва да приключи за 42 дни.